Кабинетът одобри промените в данъчните закони за до година, съобщиха от правителствената пресслужба, цитирани от Националното радио. Изменения ще претърпят текстовете в закона за акцизите и данъчните складове, ДДС, корпоративното подоходно облагане и за данъците върху доходите на физическите лица. По-голямата част от промените са технически и целят яснота по случаи, които досега не са уредени в закона. Например, когато дете или деца живеят заедно с единия си родител, то той има първо право на данъчно облекчение, а не другият, при когато децата прекарват по-малко време. От представената от пресслужбата от кабинета информация обаче не става ясно дали са настъпили промени спрямо първоначалните предложения от служебният кабинет текстове, които са спорни, например, за възстановяването на ДДС ставката на предпандемичните нива в определени сектори. Предложените преди изборите текстове, тя се връщаше на 20%, но след предсрочния вот и с направеното от бюджетната процедура става ясно, че за фитнес и ресторанти за хляба все още по принцип се колебаем дали да остане нулевата ставка, защото все пак това е основен продукт, който се ползва от цялото население, заяви в понеделник вицепремиерът и министър на финансите Людмила Петкова. Заради отварящия се дефицит в бюджета за до година се обмисля изтегляне на акцизното покачване на тютюневите изделия. Увеличението за двете години да се изтегли за 1 януари на 25-та, тъй като Европейската комисия подготвя промяна в тютюневата директива и се предвижва голямо увеличение на акциза, минималният акциз за тютюна и тютюневите изделия посочи още Петкова. Ръстът на договорените заплати в еврозоната се ускорява през третото тримесечие, добавяйки към аргументите за предпазливост по отношение на едно бързо намаляване на лихвените проценти от Европейската централна банка, тъй като пазарът на труда остава затегнат въпреки някои признаци на разхлабване, показва данни на Европейската централна банка, цитирани от Националното радио. Растежът на договорените заплати се засили през третото тримесечие до 5,42% от 3,5% през предходните 3 месеца, тъй като работещите в региона на единната валута продължиха да изискват компенсации за доходите, загубени поради неотдавнешния скок на инфлацията. Това покачване е ключов фактор в продължаващите дискусии около паричната политика на Европейската централна банка, особено след като тя сигнализира за подновен инфлационен натиск, дължащ се на разходите за труд. Увеличението на заплати може да усложни усилията на ЕЦБ да държи инфлацията под контрол, тъй като в по-високите заплати често водят до увеличени потребителски разходи, което допълнително стимулира инфлацията. Въпреки че това е най-рязкото повишение на заплатите от началото на 1993 година насам, днешните данни едва ли ще попарят надеждите за ново понижение на лихвения процент на ЕЦБ на заседанието през декември. Но днешните данни вероятно ще намалят досегашните пазарни очаквания за по-нататъчно намаляване на лихвите, въпреки че на всяко следващо заседание до пролета на 25-та година продължават очакванията, че лихвеният процент по депозитите може да падне до настоящите 3,25%, до 2% или дори под тези нива от следващата година. Австрийският външен министър Александър Шаленберг заяви, че решението на контролираният от Кремъл газов гигант Газпром да спре доставките на природен газ за австрийската ОМВ показва колко зле се спазват законите в Русия, да изпраща послание до всички компании по света, предаде Reuters. Ако договорът не им харесва, те просто го прекратяват, заяви той на пресконференция във Виена заедно с украинския си колега Андрий Сибиха. Това изпраща послание до всички по света, които правят бизнес в Русия и трябва да послужи като предупреждение за бизнеса, че няма как да се върнем към статуквото по този въпрос. Шаленберг посочи, че въпросът за транзита на руски газ през Украина не е бил тема на разговора му с Сибиха. Газпром спря доставките на газ за Австрия в събота, след като постанови, че руската компания дължи неустойки по договор с ОМВ, а австрийското дружество съобщава, че ще удържи сумата от доставката на синьото гориво. Традиция всяка година в третия четвъртък на месец ноември се посреща първото младо вино Божоле. От повече от 20 години спазваме обичая и в България. Основна заслуга за провеждането на празника в нашата страна има Френско-българската търговска и индустриална камера с председател Стефан Делайе, който посрещна на събитието вице-президентът на Република България Илияна Йотова и посланникът на Франция у нас Жоел Майер в резиденция Бояна.
Божоле е един регион във Франция, в който се произвежда вино. Става въпрос за сорта Гаме. Божоле Ново е доста свежо вино, с много нежни аромати и плодови вкусове, с съкратен процес на винификация. Традицията датира от края на Втората световна война, в началото на 50-те години, когато имало свръхпроизводство на такъв сорт вино. Създателите му нямали повече място в своите изби и решили да го продадат предварително. И така се родило Божоле Ново, едно младо вино с силен аромат. Накратко, това е неговата история. Ça vient, l'histoire du Beaujolais nouveau vient de là. Ça fait plus de 20 ans que la Chambre de commerce et d'industrie France-Bulgarie. Организираме това събитие вече повече от 20 години. Освен това, използваме случая, за да поканим всички членове, партньори, включително и двустранните търговски камари. Каним всички важни личности от бизнес-общността. Каним и представители на политическия елит. Сред тях е вице-президентът на България, Иляна Йотова, която е франкофон. Тя изключително много държи на българо-френската дружба и ни подкрепя за всички инициативи. Тук, тази вечер, има около 2000 гости. И 2000 персони. Сред организаторите на събитието, на което всеки успя да опита тази годишната реколта младо вино, е Весела Музетик от Френско-българската търговска и индустриална камара. Ние имаме 320 френски, български и международни компании в нашата камара, които членуват и разчитат на това да направим една приятна вечер в прекрасна френска атмосфера около френското вино Божоле Ново, но това е един бизнес коктейл, в рамките на който се случват много бизнес контакти, много нови фирми откриват възможности за партньорство и за нас това е така ключовото събитие в годината. И винаги е една приятна традиция в този ден, в който е позволено по традиция да се започне с младото вино Божоле Ново. Всички заведения, бистра, барчета, ресторанти отварят бъчви понякога дори отпред на терасите в френска атмосфера с малко колбаси, с малко хубави сирена, с традиционни френски ясти от региона на Лион, където се намират всъщност и лозята на Гаме, сорта вино, от който се произвежда Божоле Ново. Те открием събитието с една приятна официална част, изненада от изпълнение на три френски песни на живо с пиано и акордеон от хор, който е съставен от французи и българи, които пеят на френски и на други езици тук в София, след което ще имаме изпълнение на живо на българска изпълнителка и след това бизнес контактите могат да продължат в приятна атмосфера с... Ние това казваме за вино, то е едно вино Божоле Ново, не е претенциозно вино, то не търси да се хареса, а иска да бъде консумирано в приятелска атмосфера и това е целта на това събитие. Хем да бъде елегантно, хем да бъде официално, да е вечер на високо ниво, в същото време да е сърдечна платформа за обмен между нашите компании и техните партньори. Много ви благодаря, пожелавам успехи, както казват французите, а вотре санте! А вотре санте! Мерси! Мерси!